Винаги съм искал да имам супер сила. Колко ще е хубаво да имате сила, каквато нито един от приятелите ви няма. Супер! Ще стреляте с голи ръце, ще летите във въздуха, ще се катерите по сгради, обичайните неща. Ако можех да съм супергерой, щях да съм Спайдърмен. Той е наполовина супергерой, наполовина фотожурналист. Катери се по сгради, стреля с ръце, хваща лошите. Това е страхотно. Здравей, Бен. Джейсън? О, не! Виж ме. Катерех се по сградата. Това съм аз, Джейсън. Гледай. Приличам на Батман. Защо се правиш на него? Той няма суперсила. Точно така. Само обикновени хора като мен и теб правят супер неща. С изключение на мускулите. Да. И милиардите долари, които има. Да. Освен това използва технология, която е с 12 години в бъдещето. Дори не знам за какво служат тези неща. Ние обичаме супергероите. Би било добре да има някой, който ще ни спаси от невъзможни ситуации. Помислете. Попадате в беда и Батман изведнъж се появява от нищото. Викате за помощ и супергероят се озовава. Би било страхотно. Ако можехте да станете супергерой, кой ще бъде той? Вероятно, Железният човек, защото му се обръща толкова много внимание през цялото време. Спайдърмен, защото може да прави каквото си поиска. Някой, който може да лети или да бъде невидим. Вероятно ще стана Батман, защото е супергерой, който не се спира пред нищо. Малко като мен. Супермен. Той може да лети, а има и суперсили. Ще стана Супермен. Ще мога да летя. Спайдърмен. Ще стана жената чудо, защото е страхотна мадама. Освен това е много силна. Искам да мога да дишам под вода. Ако можех, щях да търся съкровища, например. Батман. Винаги ми е бил фаворит. И... да, ще стана Батман. Много ще се фукам. Ако можехте да станете супергерой, кой ще бъде той? В този епизод ще си говорим за молитвата. Според някои изследвания, 75% от хората се молят веднъж седмично. Това е много изненадващо. Хората се молят за всякакви неща, изпити, здраве, семейството си, да ги хареса определено момиче или нещо друго. Но независимо дали вярват в Бог или не, когато имат проблеми, хората се молят. Молитвата е разговор с Бога. В този епизод ще зададем 3 въпроса. Защо да се молим? Как да се молим? И винаги ли получаваме това, за което се молим? Едно малко момче си играело в пясъчника пред къщи. То копаело дупки, правило пясъчни замъци и добре се забавлявало. Изведнъж лопатката му ударила нещо твърдо. Досетило се, че е камък и понеже не искало в пясъчника му да има камъни, започнало да копае. Изкопало мястото около камъка, дърпало, бутало, но камъкът не помръдвал. Отгоре, през прозореца, баща му наблюдавал как се мъчи. Момчето успяло да вдигне единия край на камъка и да си пъхне пръстите отдолу. Камъкът започнал да се мести, но изведнъж паднал обратно и му затиснал палеца. То заплакало и баща му се затичал към него. Силно го прегърнал и попитал: „Синко, не разбирам, защо не използва цялата си сила, за да вдигнеш камъка?“ Момчето отговорило през сълзи: „Използвах я!“ „Напротив“, казал бащата. „Защо не ме помоли за помощ?“ Момчето спряло да плаче, кимнало мълчаливо и казало: „Татко, би ли ми помогнал?“ Двамата се навели и вдигнали камъка. Заедно. Ето какво казва Исус за молитвата. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори, защото всеки, който иска, получава. Който търси, намира, и на този, който хлопа, ще се отвори. Кой от вас, ако му поиска синът му хляб, ще му даде камък? Или ако поиска риба, ще му даде змия? Ако вие, които сте зли,
знаете да давате блага на децата си, колко повече вашият Отец, който е на небесата, ще даде добри неща на тези, които искат от Него. Когато се замисля защо се моля, си мисля за Небесния баща, който идва в пясъчника на нашия живот и премества камъка, който ние не бихме могли да преместим. Молитвата променя нещата. Можете да се молите както за дребни, така и за големи неща. Бог се грижи за всичко, което се случва и в семейството ви, и по целия свят. По едно време отношенията ни с един приятел се обтегнаха. Той повярва на някакъв слух в училище и реши, че съм предал доверието му. Не беше вярно, но той повярва. В продължение на седмици се опитвах да върна нашето приятелство, но не можах. Сега това изглежда незначително, но по онова време се чувствах ужасно и безнадежно. Попитах Бен какво да правя. Той ме посъветва да помоля Бог за помощ. Отначало бях скептично настроен, но после се помолих. Не само в момента, а за по-дълго време. Не след дълго приятелят ми се промени напълно. Обади ми се. Каза, че ми е простил и иска отново да сме приятели. Не можех да повярвам. Може да помислите, че е съвпадение, но явно тогава се случват доста съвпадения, когато се моля. Това не е еднократен случай, а тенденция в моя живот. Бог отговаря на молитвите. Когато сестра ми Тара беше в университета, тя и съпругът й нямаха много пари. Един ден, когато отишла в обществената пералня, видяла цепка на панталона си. Почувствала се неудобно, но щяла да го преживее. Помолила се набързо и забравила за случилото се. Следващата седмица в църквата, неин познат се затичал към нея и казал: „Тара, надявах се да те видя. Имам нещо за теб.“ А после добавил: „Може да ти се стори странно, но онзи ден, когато се молех, почувствах, че Бог ми каза да ти дам тези пари, за да си купиш панталони. Хайде, вземи ги.“ Тара го погледнала, но не могла да повярва на очите си. Знаела, че това е отговор на молитвата, на която само Бог може да отговори. Това е напомняне, че Бог се грижи за всяка област от живота ни, за големите и малките неща. Понякога, когато се молим, се отнасяме към Бог като към банкомат, а не към човек. Молитвата може да звучи така: „Моля се да имам успешна седмица и да се здобия с нова кола.“ Би ли се помолил да имам успешна седмица? Моля се седмицата да е успешна за Бен. Благодаря. Молитвата е нещо повече от това да кажете някакви думи, за да се опитате да убедите Бог да направи нещо. Историята за момчето в пясъчника е по-малко за камък, който трябва да бъде преместен, и повече за баща, който иска да е близо до сина си. Той очаква да бъде помолен. Когато Исус е дал живота си на кръста, Той е направил възможно да имаме взаимоотношения с Бог. Чрез молитвата се приближаваме до Бог. Защо според вас хората не винаги получават това, за което се молят? Защото не го правят правилно. Трябва да заколите девствена коза, да се облеете с кръвта й и едва тогава да се молите. Някой виждал ли е Бог? Как може да очакваш нещо от някого, за когото дори не си сигурен, че съществува? Можете да помолите Бог за нещо и Той може да ви помогне да го получите, но със сигурност няма да го получите просто ей така. Не става. Би било прекалено лесно. Може да се молите за добри неща, но те да не са Божията воля за вас. Понякога може да искаме нещо, но то да не е онова, за което наистина сме мечтали. Исус казва: „Искайте и ще ви се даде.“ Но в повечето случаи не получаваме това, което искаме. Вероятно, защото нещата, за които се молим, не са най-доброто за нас. Защо според вас хората не винаги получават това, за което се молят? В една тъмна и бурна нощ Исус и учениците му били в лодка в Галилейското езеро. Учениците се уплашили, защото се озовали насред яростна буря и се страхували, че лодката им ще потъне. Какво е правил Исус? Спял е. И то дълбоко. Учениците го събудили и казали: „Не се ли притесняваш, че може да умрем?“ Исус се изправил и казал на бурята: „Утихни!“ И моментално вятърът и вълните изчезнали. Тогава Исус се обърнал към учениците си и попитал: „Защо се страхувате? Нямате ли вяра?“ Вятърът и вълните били страшни.
Но учениците са забравили, че Исус, който има сила на цялото творение, е в лодката заедно с тях. В посланието на апостол Павел до филипяните се казва: „Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение." Исус казва, че Небесният Отец дава добри неща на онези, които искат. Бог никога не ни пренебрегва, никога не ни отблъсква и винаги ни дава най-доброто. Като добър родител, Бог ни дава правилното нещо в правилния момент. Молил съм се Бог да ми даде определена работа или определено момиче и съм благодарен, че не го направи. Понякога нещата, които искаме в определен момент, не са най-доброто за нас в дългосрочен план. В книгата на пророк Исаия се казва: „Моите помисли не са като вашите помисли, нито вашите пътища като моите пътища, казва Господ. Но както небето е по-високо от земята, така и моите пътища са по-високи от вашите пътища и моите помисли от вашите помисли." Когато се моля, си напомням, че Бог е добър баща, който вижда цялостната картина. Понякога, когато погледна назад, виждам защо Бог е направил това, което е направил. Но в други случаи не е толкова лесно. Във всеки случай, без значение в какъв хаос живеем, можем да имаме спокойствие и радост. Помня деня, в който разбрах, че родителите ми се разделят. В един миг целият ми свят се обърна с главата надолу. Плачех, докато седях в стаята си, опитвайки се да разбера какво се случва. Не знаех какво да кажа или да направя. Бях съкрушен. Тогава взех решение. Реших да продължа да вярвам, че Бог е все така добър, все така силен и любящ. И започнах да му се покланям. Можех да свиря на китара, затова засвирих и запях. Докато пеех, плачех и се мъчех да произнеса думите. Пеех, че Божията любов ми е опора. Външно нищо не се промени. Родителите ми бяха пред развод. Животът ми още беше с главата надолу, но нещо в сърцето ми беше различно. Имах мир. Този мир е трудно обясним. Сигурно сте осъзнали, че Джейсън и аз нямаме всички отговори. И сега, когато мисля за родителите си, не ми е ясно защо Бог не ги събра отново. Но знам едно. Бог се грижи за мен и за семейството ми. И мога да имам мир, независимо от случващото се. Опитвали ли сте някога да се молите? За какво се молихте? Какво стана? Молила съм се. Всъщност, не съм се молила точно на Бог, а на някаква висша сила, когато един мой приятел почина. Но не помогна. Ако ме бяхте попитали преди време, когато още вярвах в молитвата, щях да ви кажа, че се моля Бог да ми даде сили, да намеря прозрението вътре в себе си. Но ако ме попитате сега, ще кажа, че сам намирам отговорите, които търся, а после обвинявам нещо друго за своите прозрения. Молих се веднъж, когато бях още дете. Молих се за играчка, трактор, но така и не получих такава. Молитвите ми се сбъдват, за това често се моля. Многократно съм се опитвал да се моля. Моят брат има порок на сърцето, а тъй като в моето семейство сме религиозни, се молим непрекъснато за него. Молил съм се за много неща. Всичко е въпрос на вяра, според мен. Опитвали ли сте някога да се молите? За какво се молихте? Какво стана? Исус е примерът ни за молитвен живот. Той се е молил непрекъснато. В Евангелията се моли както с другите, така и сам. Често е изоставил тълпите, за да остане насаме със своя небесен баща. Веднъж най-близките последователи на Исус го помолили да ги научи да се молят. Не искаме епизода да свърши преди да сме ви казали на какво ги е научил. В Евангелието от Матей Исус казва: „Когато се молиш, влез във вътрешната си стайчка и като си затвориш вратата, помоли се на своя Отец, който е в тайно." Когато се молим, трябва да намерим удобно за нас място и време. Когато бях малък, всяка сутрин виждах баща си да седи в едно и също зелено кресло, молейки се и изучавайки Библията. Това за него бе мястото, в което оставаше насаме с Бог. Приятелят ми, Ланч, от друга страна, не седеше в зелено кресло, а обичаше да се разхожда, докато се моли. Той ме научи, че всеки трябва да открие своя си начин да разговаря с Бог. За всеки от нас времето и мястото, на което се срещаме с Бог, са уникални. Кое е вашето място и време, където всеки ден ще сядате да разговаряте с Бог? Исус казва още:
Когато се молите, не бъдете като лицемерите, които обичат да се молят стоящи по синагогите и по ъглите на улиците, за да ги виждат човеците. Не говорете излишни думи, като езичниците, защото те мислят, че ще бъдат послушани заради многословието си. Не бъдете като тях, защото вашият Отец знае от какво се нуждаете преди да поискате. Исус ясно показва, че молитвата не е израз на някакво религиозно превъзходство. Тя трябва да бъде простичка от сърце, като разговор с приятел. В една молитва не трябва да има магически думи, нито някаква магическа формула. Бог отговаря на простички молитви на вяра. В най-известното поучение на Исус, наречено проповедта на планината, Той ни дава указания как да се молим. Ще го разгледаме стих по стих. Там се казва: молете се така. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име. Исус ни учи да започнем молитвата, като се обърнем към нашия татко. Бог е нашият добър и щедър небесен баща. Неговото име е най-великото в цялата вселена. Това е покана да започнем молитвата с поклонение и благодарност. Казва още: да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Когато се молим, искаме Неговата воля и план за живота си. Каним реалността на Божието царство да нахлуе в нашия свят. Казва още: дай ни днес насъщния хляб. Така Исус ни кани да го помолим за нещо, от което се нуждаем всеки ден. Бог се грижи и за най-малките ни потребности. И прости ни дълговете, както и ние простихме на нашите длъжници. Дългове е друга дума за грешните неща, които сме извършили. Когато задържаме таен грях или те им горчивина в сърцето си, това отнема от ефективността на молитвите. Когато молим Исус да ни прости, отговорът винаги е да. Да простим на другите и да търсим прошка от Бог е най-освобождаващото нещо. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Изкушенията са навсякъде, но Бог иска да ни даде силата, с която да се противопоставим на злото. Исус иска да освети пътя, който ни води към пълноценен живот. Сигурно си мислите, че Бог не слуша нито вас, нито мен. Но го прави. Бог ни обича. Животът на Исус го доказва. Няколко епизода по-рано видяхме защо Исус е умрял и говорихме за това как е разрушил стената, която грехът е изградил между нас и Бог. Можем да се молим, защото Исус е съборил тази стена. Можем да изградим приятелство с Бог, защото Исус го е направил възможно. Бог, който стои над небето и земята, се навежда надолу и се вслушва в молитвите на своите деца. Приятелят ми Джеф каза, че когато се помолил за пръв път, се чувствал сякаш пуска СМС-и на Бог, но с течение на времето осъзнал, че това е разговор, а не еднопосочно съобщение. Най-добрият начин да започнем да се молим е да се молим. Чудя си дали бихте искали сега да поговорите с Бог за няколко минути, да му благодарите за благословенията в живота ви, да го помолите за помощ и за това, от което се нуждаете. Молитвата е най-важната част от взаимоотношенията ви с Исус, така че опитайте, Бог ви чува.